Сега при мен в студиото е Кузман Илиев. Добър вечер. Добре дошли, господин Илиев. Много ми е приятно. Икономически и политически анализатор. Благодаря ви, че приехте поканата. Най-напред да се върнем малко назад. Само 1-2 дни. 3 март се оказа, че не е забравен празник. Независимо от това, че е атакуван в много посоки. Да. Така атакуват го доста безродно, впрочем. Различни групи от политическия спектър. Даже аз не мисля, че има толкова много българи, които да го атакуват. И те забравят, сега обявявайки го за руски, забравят, че по времето на комунизма той беше този празник. Да. Чакайте, колеги, изключете тази слушалка. Да. Този празник по времето на комунизма няма нищо. Да, това е живия ефир. Между другото, поздрави имате от Митко Стойчев, ваш голям фен, който ви следи и ме помоли да ви поздравя. Да сте жив и здрав. Да. За 3 март комунистите го бяха забранили, защото той какво казваше? Че има един велико български шовинизъм. Че българите в ония момент, така като някакъв идеал, са успели да се съберат заедно. Мизия, Тракия и Македония. Комунистите казват, о, не, съкън, такова нещо не бива да допускаме. Това трябва интернационален комунизъм, няма нации, няма такова чудо като България заедно. Сегашните либерални глобалистчета, които дойдоха, да, техните внуци, правят същото. Казват, о, не, такова нещо не, това е комунистически, и вижте, те понепознат историята, очевидно, и русофилски празник било. Нищо по-далечно от истината. Няма такова нещо. Да, вечна благодарност на руската армия, съставена от различни етноси, но този празник е символ за това, че България може да е единна и заедно. Той е велик празник, защото България политически се появява на картата и за мен е само наистина така големи бездушници и хора, които нямат грам морал, могат да го спорят. Какво опасно виждат в него? Аз това не мога да. Много е опасно. Как не го виждате? Вие сте, защото сте добър българин. Това означава, че има българска нация. Да. А българска нация има, когато имаш памет и история. Имаш език, имаш спойка. Нали, идеята на тези хора, които са глобалисти, е, че няма нация. Mm-hmm. Няма семейство, защото те, ако има семейство, те имат голям проблем. Това си един авторитет вътре. Бащата, майката, знаят си ролите, децата, четат историята и си обичат България. Когато ти удариш семейство, удариш историята и им изтриеш паметта, и ти тия хора може им кажеш, че те са граждани на света, и в един момент да им вкараш зелените идеологии от топ. Вие видяхте всичко. Колко хора имаше миналата година. Чест, нямаше чест толкова прави, много. Да. Е, тази година нямаше сняг и... Не само. Тук има едно антропологично и културно явление. Българите, толкова едно махао, бяха за поорали, така да кажем, малко в посока на това да сме най-либералните глобалисти на света. България, нихилизъм тотален. Историята ни е ужасна, да, да сте трябва да помним. Сега отиваме вече в едно друго махао и се завръщаме към корените си. Това е един етап, който е прекрасен. И то е някакъв, все пак някакъв цикъл, житейски. Така е, но все пак нека да споделите нещо, извинявайте, и за това, което става в момента в държавата. Днес е особено важен ден. ГЕРБ имат голямо национално съвещание и ние очакваме чудеса от храброст. Едва ли не. Добре са направени тези съвещания. С така помпозни са. За мен са раздадени някакви роли на хората, които говорят. Ти ще кажеш сега едни неща, как ние не искаме да сме в коалиция с тия другите партньорите. Аз ще изляза и ще кажа, че всъщност ние трябва да сме не в коалиция, ми в брак. Тоест ние ще ги поставим така в една сложна ситуация и нашите приятели от, примерно, посолството ще ни ръкопляскат, ще кажат, ето ги, това са най-добрите евроатлантици, те искат да се задълбая всичко. Да. Нали? Обаче някой им пречи и ми извива ръцете. Не ви ли прави впечатление, че никой не говори за спасяване на държавата, за повишаване на жизнения стандарт, а само за някакво разделяне? 50 за вас, 50 за мене, 30 за вас, 30 за мене. Някакви такива неща, които едно делкане, нека да употребим точната дума. Точно. Сега ПП и ДБ пускат опорката за това пак пред посолството и се казва, ето виждате ли, турски поток Борисов го изгради, като даде нашата енергетика тук цялата на Русия. Това е много черна точка. Да. Много е страшно. Даде, ме този турски поток носи газ на Унгария, която е членка на Европейския съюз, на Австрия, на Сърбия. Странна работа, те нали са първи тук евроатлантици, ушки Европейския съюз е важен, нали, някакви, да, страни членки. Борисов обратно пуска
господин Делян Добрев, който излиза, казва, тези ли ще говорят, бе, които дадоха там милиарди на Путин и купувахме, така пълнихме му хазната и на Лукойл взехме дерогация при положение, че има извъз на море. Виждате ли? Да. Не е тук интереса на България тя да си върже, както се казва разговорно гащите, че Ердоган, ако затвори проливите солидарно с палестинците, които са избивани като кучета в момента, геноцид 21 век, да имаме някакви варианти. Не, тук важното е ние как така дерогация, т.е. право да имаме още алтернативни варианти. И как то по-ефтин. И то по-ефтин и сигурен, защото прав сте за цената, ама да, и да го има. Тоест, състезанието е кой е най-големия евроатлантик, състезанието е кой има така по-големи козове, с това да омаскари другия, но вижте каква е тяхната перспектива, единствено и само е ние пред кого играем. Не знаете, като има представление или говорите пред публика, говорите, избирате си някой от публиката и говорите на него. Да. В момента ГЕРБ, ПП и ДБ говорят на Американското посолство и то на Демократическата партия, не на Тръмп, защото Тръмп е лош сега. Те не го харесват. Днес е големия вторник, великия вторник в Америка и ще видим какво ще стане. Ами, добре се развиват нещата, като цяло все пак има лъч надежда, че в Америка бяха тръгнали зле нещата, но ще има някаква принципна позиция за това, че Тръмп ще може да участва на тези избори. Те хората искат там да си го вкарат бивши американски президент в затвора. То, между другото, той по техното законодателство може да спечели от затвора. Така че аз съм убеден, че добрите американци ще подкрепят буквално спасители на човечеството. Както се е засилил Тръмп, може да се окаже единствената алтернатива. Или айде да не го спаси, ама да отложи да. Много страшни неща. Ами, сега, тъй като тази вечер, може би след около 25 минути се очаква изявление на премиера в оставка, господин Денков. Според вас, дали ще могат да се разберат и да си поделят властта? Според мен е опечена работата. Като цяло, пак казах, то е едно театро за пред партньорите. Обаче има един играч, който наистина иска, ако може да има избори в момента, според мен. Да. И това са Демократична България. Не ПП, не ГЕРБ, защото ПП изчезват постепенно. Те искат да си във властта, ако може. Те са наистина ориентирани много така сериозно в конкретни цели финансови. Да. ГЕРБ също според мен нямат много полза от някакви избори, защото в крайна сметка могат да така един пасив от това, че са развалили с глобката и то пред партньорите. Но ДБ, ако останат в този брак, както Борисов го нарече, те толкова дълго време се бяха така обявили като най-големите сторонници на правовата държава, на борбата с модела и така нататък, че те наистина ще бъдат претопени, изядени, схрускани така за закуска от Борисов. Тоест, там има добри политици, които осъзнават, че тая прегръдка съзаедно с целувката ще е летална. Не знам, аз сега прочетох новина, че те трябва да продължат още 3 години сега като съставят новото правителство. Няма на 9 месеца, никой не говори за рукада в парламента. Да, те съвсем спокойно могат да си изкарат абсолютно пълен мандат, защото всъщност не зависи от техните политически борички, на дали ще има такова нещо, а зависи от това дали Путин ще тръгне да си взима там тази част, която е с Одеса и към Приднестровието, защото това ще напрегне НАТО. Напрегнали НАТО, нашите тук, да ги наречем партньори. Сега аз да ви поздравя за новото гражданско движение България може. Но България може, но дали можем сами, както беше озаглавена и вашата книга? Виждате, че аз еволюирам, че можем сами, аз го вярвам. И всъщност идеята на България може сама, идеята на Левски, че дайте да си свършим нашата работа, можем да търсим партньорства и с дявола, ако трябва, ама да сме готови, защото като си готов, те уважават. Но понеже виждам, и да можеш да казваш не. Да можеш да казваш не и да си имаш стабилен център, да си солиден. Но някои хора се изплашиха от сама. Да. България може сама ги оплаши. Аз казах, добре, нека да почнем от нещо, срещу което нямаме абсолютно, предполагам, така като добри българи, нищо против. И това е, че България може. По принцип може. И така, създадохме една инициатива, която се опитва да обедини силите на добрите българи, които не са чувани, които не участват в такъв тип политически... Но все пак трябва да се борите за нещо или срещу нещо. Ами да, бориме се срещу този безобразен модел, който прави така, че в училищата нашите деца буквално губят паметта си. Те са дърво без корен и живеят с идеята за миграция, ако могат да избягат някъде, далече от родината си. Бориме се срещу това българската енергетика да бъде унищожена и да внасяме ток от Северна Македония, което означава да има риск за националната сигурност. Бориме се срещу това България да е най-безгласната и приклекнала страна в Европейския съюз. Mm-hmm. Това е за нас изключително унижение към най-старата държавност в Европа, оцеляла до днес с името си.
Това са обидни неща за гражданите. И между другото, активизма и енергията трябва да е именно в гражданите. Политиците трябва да отразяват това нещо и така да го изразяват. В момента те нямат идеология, нямат кауза, а те се занимават, така нали ви казах пред кого говорят. Тяхното представление не е пред онези, на които трябва наистина да служат. Така че аз усещам тая енергия и усетих я наистина, виждам я у мои съмишленици и смятам, че трябва да се действа. Защото най-лесното отстрани, сега вие сте ме поканил като изключително отворен към свободата на словото журналист, винаги сте дал трибуна на хора като мен. Аз да дойда да направя някакъв анализ, критичен, къде е верен, къде не, но това е моята гледна точка. Какво конкретно аз съм направил за това България да не влезе във война с Русия, защото са се подкарали на там. Нали, те обясняват колко е спешно и важно. Какво аз съм направил? България да не си убие енергетиката, с което да си убие икономиката. А като си убие икономиката, няма да останат българи, защото бягат. Няма... Или умират. Нищо не съм направил, така че сега се опитвам нещичко да направя. Добре, значи според вас мястото на България е в Европа. Твърдо. Твърдо, защото като... са ви обвинявали в така... Ми гледайте сега. Други намерения, да. Вижте, да, нормално хората не слушат, защото сме се разделили на евроатлантици и съветофили, а не на българофили. Русия, ето казвам нещо теоретично. Русия културно е в Европа. Да. Не случайно и Дегол говореше, нали, от Атлантика до Урал. Нали. Това е идеята, че ние сме едно културно пространство и тази война ни убива икономически и културно и насъсква ни също други. Но за мен България е стожер на Европа и България е духовна майка на Русия. Mm-hmm. Аз не мога да бъда русофил, защото аз смятам, че има една държава, която е доста преди Русия и нейната духовна майка на Русия е България. Така е, Велика да. България. Старобългарската азбука, нали, пак ние сме я дали сме им християнство и така. Но виждате ли докъде сме се докарали? Щом ти критикуваш Съединените американски щати за това, което правят безобразието на демократите, ти не харесваш щатите. Напротив, аз обичам Съединените американски щати на Тръмп, на патриотите, които се борят за това Америка да е силна. Но аз искам Европа да не е някакъв тук буквално марионетка на Съединените американски щати, която се самоунищожи енергийно и сега купуваме техния шистов газ прескъпо, много скъпо, а те вече не искат да ни го продават. Добре, Европа тотално вече става на задничава икономически. Какво ме устройва мен това? Не мога ли да съм критичен към това? Не мога ли да кажа, че европейските политици са безгръбначни като политическо поведение? Това ме прави антиевропейци. Напротив, истинският европеец трябва да им го каже и да се опита да се бори за Европа, да се бори и за България. Аз смятам, че като критикувам нашето правителство и икономическата политика, помагам на България. Аз смятам, че онези, които мълчат, са си избрали отбори и не ги интересува, че децата им могат да умират във война, което е абсолютно необяснимо за мене. За мен те са лошите българи. Аз съм добрия българин. И хората, които добре, мислят като мен. Добре, аз като ви слушам, смятам, че вие сте човек, който иска искрено да се бори за националния интерес. Категорично. Така ли правят обаче тези, които в момента не управляват? Ами, знаете ли, аз ще ви кажа кое е лакмуса или там литмуса, както те го наричаха. Дали искаш да се бориш за националния интерес? Знаете ли кое? Не. Дали ще останеш да живееш тук? Дали си тук, дали децата ти растат тук и дали ти постоянно влизаш и се бори за каузи, говори, защитаваш позиции, понасяш удари, защото има удари. Тези хора, които сега управляват България, вие имате ли така висока степен на сигурност, като ги наблюдавате техния живот до сега и това, което може би ще се случи, като си тръгнат, че ще останат да живеят в България? Между другото, една малка част, вероятно, по липса на, така, на някакви други алтернативи, нали, не знам, но по-голямата част не. Те наистина са хора с манталитет, който из възпитание, което не е българско. Не искам да ги обиждам, те нямат никакъв ангажимент към България. Те затова, когато им се обадат по телефона, затварите енергетиката, затварите въглищата, не казват: аха, чакайте. Въглищата са половината от нашата енергетика, сега са 26% вече. Защо? Да. Защо? Защото вече имаме рекорден спад на производството на електроенергия с 20% за феврари на годишна база. С 9% е спаднало потреблението на годишна база. Само преди две седмици затворихме ТЕЦ Марица, 3 изтече договор. И изгонваме американски инвеститор. Забележете, те и вече гонят американски инвеститор. Даже работят срещу ядрената енергетика, дори с потенциални по-скъпи. Фотоволтаиците са ни по-важни. Ето къде е заровено кучето, виждате ли тук. Ето това е най-тъжното, че в крайна сметка прозира корупционни интереси, прозира олигархични интереси на някакви хора, които имат фотоволтаици. И цяла България сме заложник на това. Не бе, нека да има фотоволтаици. Те трябва обаче органично и там, където е икономически смислено и не да унищожават земеделска земя, за да може някой да си сега направи масово печалби. Масово върви прекатегоризация на терени, за да могат да се направят тези... С бясна скорост. Да. С бясна скорост. Аз имам хора, които бяха фенове на тези либерални партии и те са отвратени. Честни, достойни българи, харесват ги политически, обаче казват, примерно юристи, казват, ние не можем да повярваме това, което се случва. Темпото, с което се прави, недоглеждането, тая юруш, която е.
Те са възмутени, защото виждат, че в крайна сметка става дума за нещо, което не е икономически обосновано, нещо, което то е опасно в крайна сметка за хранителната продоволствената сигурност на България. Добре, някой попита ли хората за тази зелена сделка? Какво мислят? Какво пък да им се обясни какво ще ни донесе? Плюсове, минуси. Ние говорим само за зелена сделка, но няма плюс-минус. Нищо не се казва. Ами вижте, зелената сделка се прави от едни хора идеолози, които те си го казват съвсем сериозно в Световния икономически форум и технократите в Брюксел. Те казват: хората са много, хората са вредител за природата, те ползват изкопаеми горива, махаме изкопаемите горива, хората стават малко. Да. Те не го крият. Някой европейски гражданин да е питан за това нещо. Аз не мисля, че българите са съгласни с това. Ами това е целта явно, да се намали популацията. А не го и крият. Това си е такава вече модерна евгеника. Вижте, това не може да оцелее. Това е противоестествено. Това е в някакъв смисъл влиза с сблъсък с божествената идея. Не може да бъде, не може да стане. Не може да прескачаш икономически стадии. И ето това се опитвам аз да направя с моите самишленици. Ние да направиме една... Добре, един, само вие... да ви го кажа, да. Това е много важно. Един меморандум, който да е добре разписан с идеи за това как да се предоговори зелената сделка, така че да отрази интересите икономическите и енергийните на България. То е хубаво, но меморандум е нещо... Да... Модерно. Както... Но меморандум е дипломатически документ. Да. Излиза от български граждани и отива към Европа. Но той си е намерение, да, де-факто. Така е. Не е решение на въпроса. Но ако не ни чуят, ще предприемем някакви други мерки. Може пък да се окаже, че... Някои политици така го нарекоха меморандум, нали така беше? Меморандум, някои го наричаха мораториум. Стана една така манджа с грозде. Обаче вие искате да направите много неща, да промените... Това, за което говорим, и хората да заживеят по-добре. Това са ваши намерения от много време. Но за да стане това, вие трябва все пак да влезете в парламента. За да влезете там, трябва да сте партия. Вие все пак сте движение. Вижте, едно движение, ако то има добър активизъм, то най-малкото събужда гражданите и те са много по-адекватни и знаят какво да избират. За мен политическите партии към модерността, защото факт е, че колкото си познаваме традициите, нещата се променят. Политическите партии днес вече не са си някакви структури олигархични, които някой бизнесмен финансира, за да вземат политическата власт и после да му правят поръчките обществените, а те стават електорални платформи. Платформа. Тоест, има някакво движение с добри българи, които се бият за каузи. Имат идеи. Десетилетия ги обсъждат. Живеят тук, няма да бягат никъде. Ако една партия днеска се трансформира, тя трябва да им предостави възможност те да участват в избори. Ние да ги изберем. Но това не трябва да е за сметка на идеологията и за сметка на каузата България. Това не трябва да е. Защото в момента, вижте, дайте ми пример за българска политическа партия и формация, която да има собствена идеология и кауза. Дори тези, които казват, че са по-идеологизирани от другите, неизбежно, за да хванат електората, казват, ние сме русофили. Да. Или ние сме еврофили, там или евроатлантици. Американофили и така. Не е нужно, не е нужно да се унижавате, нали? Не е нужно. Кажете, ние сме българофили, ето това е интереса на България. Не е срамно, това е интереса на България и няма да те потупат от тук от там. Не е срамно. Ето това липсва. Аз използвам присъствието ви, за да ви помоля за кратък коментар за влизането ни в Шенген, защото пак се заговори. Е, очевидно е поставено на трупчета. Очевидно, че те ни се подиграват в очите и това е двоен стандарт. Шенген, както са го заформили и са го замислили, почва да прилича тук на буфер, тъй като тая територия се обезлюдява, ние сме говорили с вас, и е много добре да се пласират мигрантите, които правят страшни зулуми и проблеми, и те ще ескалират проблемите с това, което се случва в Палестина. Това не застрашава ли самата Европа? Тя е много застрашена Европа, но Европа почва да се усеща и да се чуди къде да ги избутат тия хора. Къде при нас? Много простичко. Там, където е най-обезлюдено, най-бедно, където е близо до войните, където могат да бъдат върнати след като са били 10 години в Европа, ама айде семейството ще го съберем и ще го пратим в България. Очевидно, двоен аршин и обидно за България. Ама вие сте прав. Помните ли, в началото на демокрацията имаше една песен 9 милиона мишлета? Сега са 6 и нещо и до края на века ще са 3 милиона и половина, ако така гледаме. Аз не мисля, че тия така наречени мишлета. Те по-скоро така можем лекичко така да подцъркваме и в един момент да не се окажем, че сме много сериозни тигри, такива котата сериозни, защото българите наистина бавничко впрягат, но бързо карат. Това се казва за руснаците, но истината е, че е за България. Това е единственият народ, който е бил подложен на такава поголовна сеч, опит за смяна на вярата му, за изтриване паметта му. Оцелял е и днеска виждате хората отиват на 3 март и не се влияят от... Дори забравят
козните и... Но те, там стана и нещо, което трудно се е случвало до сега. Вие видяхте как беше посрещнат председателя на парламента. Много ми е тъжно. Много ми е тъжно, защото в някакъв смисъл е заслужено. В някакъв смисъл е заслужено. И не конкретният човек, защото за мен е точно господин Желязков е така един от адекватните български политици с премерен тон, уважение, знание и така нататък. Но той е олицетворение наистина на липсата на идеология, на липсата на защита на националния интерес. И то вижте какво се получава, че буквално българският политически елит, може би не гледат и новините вече, те до такава степен са се вживели в тяхната роля на евроатлантици, крайни и безогледни, че вече се откъсват от електоралната база тотално. И българите спират вече да вярват на когото и да било и да се интересуват от политика. Това се вижда при изборите. 70% отказват въобще да гласуват. Ще видим какво ще стане на европейските избори. На европейските избори, според мен, и в Европа вече осъзнаха, че ще има махалото отива много сериозно в другата антилиберална и антиглобалистка посока. И даже Урсула фон дер Лайен е казала, да, че вече новата пътека и визия ще бъде за индустриализация. Нещичко да се направи, защото с зелената сделка стана деиндустриализация. Европа беше върната в каменната ера икономически, унищожена германската икономика. Е. Невероятен успех и антиутопия. Няма да пропусна да ви помоля да споделите и последните си впечатления от борбата ни за влизане в еврозоната. Реална ли е 2025-та датата? Дори малко да се отложи, е неизбежно да се случи, защото аз това навсякъде го казвам, ние недооценяваме риска за това колко опасно да се случи дигиталното евро. Дигиталното евро ще бъде абсолютен пълен контрол над гражданите в реално време. За какво харчат? А ти като контролираш парите, контролираш всичко. Няма нужда да контролираш законите. Те ще знаят всеки момент колко байнички съм изял днес. Ако аз искам повече контрол, искам да мога да го разпростра върху повече хора, какъв ми е проблема България да вкарам в тази единна система? Това е нещо изключително опасно. Аз виждам вече, че такива по-либералните медии дори леко пародираха с това, което аз казах, като откривах движението, че една от големите битки кешът да бъде защитен в Конституцията, за да не могат с едно копче да те изключат от системата. Аз им казвам, че когато така нож вадиш някому обикновено пострадваш от него, малко парафразирам, защото точно тези, които се смеят на дигиталното евро, да не се окаже в един момент, че всичките най-страшни неща, които могат да се случат като цензура, като остракизъм, като това да могат да ти спрат парите, да не им се случи на тях. Не им го пожелавам. Те не осъзнават, че в момента стават, така да се каже, роботи в рамките на някакъв много опасен план. Античовешки, антихуманен. Аз си мисля, че ни предстоят интересни така месеци. Дано да не се стига до избори в този момент. Може би те не са ни необходими сега. Ами не са необходими. Това е тотално безсилие за някакъв. Ти не стига, че имаш зелена карта от партньорите ти, които си ти казали, хора, стойте заедно, а и да не може да се разберете да разделите 2-3 министерства, е смехотворно. Аз не вярвам. Регулаторните органи са много важни. Регулаторните органи, знаете ли, най-важният като че ли е главният прокурор, кой ще, защото който го контролира, другите ще съдат всички и ще ходят, така да се каже, на черупки от яйца. Ето пак нещо интересно от българския политически живот. Утре се гласува оставката на господин Денков. Да. Обаче Бойко Борисов го няма. Той е в Букурещ на среща на ЕНП. Да. Това... малко... Еми, то е много знаково. Очевидно, ЕНП е много по-важно от това какво се случва тук с парламентаризма в България. Аз какво да кажа? То е очевидно. Ма то и така. Реално, замислете се, всъщност, трагедията е всъщност, че наистина е по-важно ЕНП какво ще кажат. До там сме се докарали, но това не може да продължава дълго. Българите са изключително унизени. Това е един много горд народ, който може да носи много, но унижението не се търпи. Има един праг, който е достигнат. И ако не се промени нещо, трябва да ви кажа, че ще бъде интересно и опасно. Дано да успеем да намерим начина, че да си говорим и чрез диалог да достигаме до решенията, а не много чрез емоция. Много наши колеги ви питаха за хората, които влизат във вашето движение. Казахте, че по-късно ще съобщите. Добри българи са това. Ще ги видите. Защо така? Какво ви притеснява? Ами не ме притеснява. Просто в... началото на този процес искам да дам време на хората, които наистина се припознат в тия идеи, да придобият куража, че могат да излязат. Защото е много опасно. Тези неща, които аз ги говоря, аз плащам цена за тях. Знам. Не си ми... да, вие знаете и аз ви благодаря за трибуната, но има хора, които си казват, аз съм сам. Аз искам да им покажа, че не е страшно да ги говориш,
Има риск, разбира се. И полека-лека те да се убедят и да видят и да могат да се покажат с името си. Има такива хора. Не си мислете, че съм сам, напротив. Аз мисля, че има доста такива хора, които биха жертвали нещо и биха защитили България в този момент, защото моментът е исторически. Аз ви благодаря за гостуването. Ще ви очаквам отново тук при нас. Кузман Илиев, финансов анализатор и политически коментатор. Не ни остана време да говорим много за това, което предстои в Америка, тъй като днес е големия вторник. Нали, знаете, 15 щата ще определят в край на краища, кои ще бъдат двамата кандидати за президентския пост. Ще ме поканите, живот и здраве. Според мен там няма абсолютно безапелационно кой ще бъде президент на Съединените американски щати. Само си пожелавам да е жив и здрав. Благодаря.